Хора, здравейте! Това е втора част. Сега буквално качвам видеото първа част, която какво ще имам за закуска, вечеря и обяд. Обяд и вечеря. Ако чувате нещо, това е музика, брат ми пуска, не ми пуска, така. И защо правя втора част ли? Защото, нали, брат ми се пусна на лайв. Ама с един човек, който живее в една квартира с баща ми. Те са в Холандия, нали? И, нали, много забавно беше, червил се намазах, така, нататък. И, да. И зато изпрях да харесвам, за да мой брат ми да прави пранкове на него, а не пранкове, ами да му казва и той така. Значи, заради него брат ми си скъса колието. Ама на брат ми пранковете бяха просто вау. Знаете ли защо? Първия път му накара червил да си плюс, нали, тука. Втория пранк не си го спомням долу горе. Третия е пранк. Не пранка би да му казва, нали, той така. Аз ще му казвам пранк. Напил оцет с сол. И четвъртия пранк да си скъса фанелката. Или тениска. И я скъса! Браво на човек! Ами, още не е дошъл време за вечеря и мога сега да си говорим, пък после мога да отида да направим филма. Правим филм. Чувам си музика, хора, не знам какво. Гледайте в канала на приятелката ми в TikTok, Тонка Василева. Василева. Така се пише. Гледайте третите части. Сега може да и казвам да прави, да отида и да правим четвъртия част. Те вчера не направиха, не знам защо. Защото аз не бях там ли какво. Наистина бях болна направо. Беше много скучно и зато я по 100 000 тиктоци си правя. Като ми е скучно, 100 000 тиктоци си правя на ден. Колко много кожи имам. Извинявайте, хора, сега прави си ногтите и ще се върна след малко. Защо има много големи кожи? Когато отидох и си направих маникюр, ми изряза толкова много кожички от тук. И сега много имам, не знам защо. От мене, Значи тук горе има много хубава светлина, хора. Ако искате да продължа с поредицата Get Ready With Me, пишете. Знам, че никой няма да пише, ама защо не? То няма смисъл и дори да казвам абонирайте се и харесвайте, защото никой не го прави. Това съм, няма да го скъсявам повече, защото много скъсно.
тук трябва нещо да оправим. Човек, този филм е втория ми любим. Всеки пита. Не. Чакайте, хора. Ето. Този филм е втория ми любим. Както виждате, 5 часа и нещо. Още е рано за вечеря, но когато ми се реши нещо да ям, може да се включа. Или да си поговорим, не знам. Абе да си поговорим сега, за да ми дадат много... Девек 1 час искам да го направя. То докато е време за вечеря. Кашлицата край няма. Всеки пита. Човек иска много маникюр, иска да стана. И ще стана, ще се запиша в курс, но не сега, ами когато порасна. Няма да се бърза да се жени. Ами, както едно момиче сега, Тонка се казва. Тя буквално е 16-17 и се научи първо да прави. Тя ми направи ногти, благодарна съм, много хубаво ги направи. Ако гледаш това видео, Донке, обичам да. За маникюра. Ма как ги направя, просто вау. Не знам, ако мога тук някъде да го видите маникюра, не знам. Не знам как ще стане това, но ще отида сега в CapCut и ще го обработвам. За първи път ще обработвам видео. Аз казах на брат ми, че в първата част, нали, той се чуваше. Той каза, ще го обработваш, нали, ама аз няма да го обработвам. Да се чува там. Каква физиономия направи, хора. Боли ме. Тази ръка ми е по-лесно, тъй че кожичките изпутвам нещо си. Така, в курс за маникюр ще си направим сега. Значи, първо избутвам те с това нещо. Е така, кожичките. Абе да. Така, избутвате вътре да ми. Изчиствате кожичките. Режете, нали, следващото нещо пак, тук и навсякъде. И после започвате с едно спирче. Абе, дай сега, няма курс. Просто каквото. Нямам нуждите продуктите и ако имах сега, даже щях да си направя продукт. Маникюр. Значи цял ден си правя ногтите, хора, да знаете.
От 10 нещо. О, боли. Добре, ето тук ще... Здрасти, хора! 10 минути стана вече. Това е добро начало. Тя казва, че ми е наранена плочката, ама не знае как. И каза, че няма да държат ногтите, но много държаха. Но аз реших да ги махна, защото нищо не мога да ме престя. Защо и сега направя яд? Защо ги махна, хора, просто? Толкова красиви, но нищо не можах да ме престя. Дали мина годежа и след 2 дена, даже след 1 ден, си махнах ногтите. На следващия ден си махнах ногтите. Ето тук по ногтите сега отвътре работя. После ще пиша на приятелката ми да прави филма за... Човек, значи много време ни отнема да правим един сериал. Много време. Примерно излизаме 6 часа и до 8 часа сме готови вечерта. Това е просто... После казва ми защо другите хора, които правят сериали, що са това толкова забавни или какво. Изчиствам пилата сега с ръце. Или азука така правя и се изчиства месо. Вижте сега как се получи. Извинявайте. Яде ми се нещо, хора, огладнях. Добре, готова съм. Ето как се получи. Тук малко да изчистя, защото има някакво черно нещо. Ето. Ще си направим френски маникюр. И ето готова съм, избутнах кожичките, всичко направи. Сега започваме да рисуваме. Ето така, френски маникюр, изчистваме пилата. Ето изчистваме я. Така. И я слагаме ето тук. И сега взимаме лакът. Представете си, че това е лак. Нали, рисувам вече. Той ще е много... Димек ще е свеж и неутрален.
Защото като свят като ногтите ще избера, за да не се вижда лакът. Но и да е красив. Това е. Сега рисуваме и го слагаме да се пече. Чакайте да рисувам окото, че е много черно. Човек, смятай сега го бръкна в окото това нещо. Добре, изпеча се. Сега ще едно слой от лак. Слагаме да се пече. И сега започваме да рисуваме детайла. Една бяла черта като ногти. Е, тук нали имаме бяла черта, нали? Ще го рисувам. Нали казах, че да искам неутрален цвят. Като ногтите, демек. Сега рисуваме чертата. Ето така. Слагаме да се пече. И бам! Готово. Сега още веднъж. Тук рисувам сега. Хубаво да стане. Готова съм. Сега ще го изформя. Да, сега ще го изформя. Така, взимам си пилата, която е тук, дето я изчистих. Да, изчистих предварително. И започваме сега да я формаме, като искам, като ногтите. Е така също нещо. Но само, че да е по-хубаво. Искам хубави ногти. Вау! Ни дълги, ни чак толкова скъси. Тъй, че... Хайде, come on, baby! Ето така. Слагаме това нещо. Запече. Извинявайте. И ето, направихме френски маникюр. Почти. Колко е неутрален и колко е хубав. И сега още малко белене. Така. Още маленько. Слагаме онова нещо и запече. Пече се. Готово. Това е френски маникюр. Това е много хубаво. Сега ето това ще го правим. Избутваме. Избутваме тук сега кожичките. Поизчистваме. Вау! Изрязваме. Црък, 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 црък. Слагаме нещото. Пече се. Готово е. Сега започваме да белим.
Този искам да е по-дълги. Същата форма не е като това късичкото. Той не е чак толкова късте. Наистина хора, нали аз играя, ама има много големи кожито тук. Направо трябва да ги срежа. Наистина казвам. Доста големи и не мога даже да ги избеля. Нали? Е така хора, започвам първо. Бели ето тук, бели. Мазаме с тампончето, цък. Слагаме да запече блок. Готово, започвам пак бели. Тампончето, чук. Сега я почистваме пилата. Да, почистваме я хубаво, страхотно. И слагаме тук, сега взимаме лака. Няма да сложа гел, защото не са дълги, нали знаете. Също като ногти, естествени, само с лактата. Да. Сега взимам лактата. Ето лактата. Представете си, нали? Лактата. Така, хора, сега ето тук отстрани. Слагаме спирчето, такова нещо тук. Готово, вижте какво неутрално хубаво цвето се избра. Сега още един слой сипваме лактата, която е като ногтите. Печа. Ето готово. Сега формаме бялото нещо. Формаме бялото нещо. Чакайте сега. Формаме бялото. Пече се. Готово. Сега го формиме вече. Дубай. Сега спирта. И слагаме сега заедно двете, за да може тази да не се изсушават. Извинете. Готова съм сега с ето това нещо. Сега започваме първо изпътваме кожичките. След същата процедура. С спирта, чистваме пилата, слагаме пак спирта, печеса, спирта, печеса. Сега започваме лака.
то по-хубави ми станаха ногтите наистина, хора. Нази с песента после. Сега се пече. И то сега втория слой. Втория слой лакта. Нали ви казах защо гел не слагам? Защото така иска. Хора, този клип ще е лека. Наистина, гласа ми ще с мен, не ми пука. Абе, мисля хора, за да не стане клипа как да се правят ногтите, ами, нали, поредицата, както се казва. Обяд, вечеря и така нататък. Да стане, ще се включа, когато нещо ми се прииска да ям. Сега ще си правя ногтите и така. Хора, гладнях. И отивам да си взема нещо. Ето това ще ядем картофи, села и пипери. Сега гладнях. Няма да си правя сандвичи, защото вече яденето е готово. Защо не? Вземам две чинии, време за брат ми и за мен. Кисело зеле си сложих. Значи хора, има картофки. Един край ми ще го искам, ще отида и ще си взема още кисело зеле и такова, което много обичам. Да започнем, че много съм гладна. 4 филийки ми даде папа ми. По принцип нямам толкова. По принцип ям 6. Шегувам се. По принцип ям 2-3. А пак когато има лютеница и сирене ям по 6 филийки. Не ми наричайте дебела. Сега съм в депресия. В депресия съм, защото съм болна. Зато и ям толкова. Хора, сутринта въобще не ми се яде. Трябваше да ям. За да си нагълтам хапчетата. Абе, понякога път ми се яде. Сега съм по-добре. Вчера бях много зле, а пък сега по-добре съм и ям си. Когато папам, после трябва да си пия хапчето. Мразя да съм болна. За вечеря пак ще ям същото, хора. Всичко свързвано с картофи и го ям.
Не ми е кеф хора. И да ям, и да не ям. Любимото ми нещо е да ям, ама... Да знаете, аз не съм българка, аз съм циганка и не ми пука. Знам, че българите не харесват циганите, ама не ми дреми. Обичам да съм циганка. Сега ям тъпча съм, а после ще повърна. Време е да се пие на хапчета. Мразя да пия хапчета, много бързо ги пия хора. Аз съм единствената в семейството, или как да се казва, или в света, които много бързо пият хапчетата и ние не повръщат и нещо тъй, че първо хапчето. Боля. Това е. Сега ще се облича. Реших това да облека. Нали, ще правим филма. Но не можех да намеря панталона с дългите крачоли. Направо комплект ставаше, ама... Сигурна съм, че баба ми най-отзад го фърли, за да не го видя. Ето, и с едно черно нещо взех грешното панталонче, хора, и сега се връщам. Намерих панталона с дългите крачоли. Сега се връщам.